А сега, ако желаете, може да поканим кумовете. Куме, спиш? Можем да поканим кумовете, за да дадете и на тях едно парче от тортата, каквато е традицията. Юле, на тебе разчитаме. Ами, трябва да направиш... Направи каквото сметнеш за добре, само не искам да оставате така чисти. Ами, ако искаш задължително, да, ако не искаш задължително, вземи от тук на Мъжикова и да приключваме. Откъдето искаш ти? Това е сватбата на Поли и Лукан. Можеш да направиш каквото си искаш. Така, куме! Много си готин, снима ли кума? Така, държи кума да го снимаш и други ден, като си види снимката, нали, да му напомним, че е той. Айде сега вече да поканим